искрата жива от вяра в утрешния ден и жар, за пътя нов към свобода красива. Аз управлявам я държавата, кажи го, следвай порива човечен, да може да и върнем славата на милата родина си обречен. Здравейте! Днес 30.11.2024 година създадахме инициативен комитет, съгласно Закона за политическите партии, за учредяване на политическа партия "Аз управлявам държавата". Събранието се провежда в заседателна зала на хотел "Шипка" в град София. На заседанието работихме по дневен ред, на който бяха последователно приети, съгласно волята на всички учредители, присъстващи на това събрание, решение за учредяване на политическа партия "Аз управлявам държавата", решение за приемане на декларация с основни принципи и цели на политическа партия "Аз управлявам държавата", решение за насрочване на учредително събрание с дата 11 януари 2025 година от 13:00 часа, което ще се проведе в заседателната зала на парк хотел "Москва", град София. Решение за приемане на декларация, образец за индивидуално членство за всички членове на политическа партия "Аз управлявам държавата" и решение за публикуване в един национален ежедневник на приетата на днешното заседание декларация, учредителна декларация, която да стане публично известна, достъпна до всички български граждани, за нашите намерения, за нашата твърдост, за нашата воля, че ние сме решени онзи политико-олигархичен модел, който смачка държавата, който разруши икономиката, който обезкърви нацията и който не на последно място ни смачка като хора, като човеци, да му сложим край. Моделът, който предлагаме, е всички българи в парламента срещу заплащане. Да, моделът е изключително радикален, но в България трябва днес да се пипа твърдо. Ние сме решени да ударим, съгласно закона, мръсните пари, които покваряват и държавата, и обществото. Ние сме решени да върнем онази икономика с заводите, която да генерира на международните пазари, както едно време, български автентични продукти, в икономика, където са ангажирани инженери, а не сме общаците на Западна Европа, в икономика, където младите могат да получат достойно заплащане, а не мизерни заплати. Не искаме да възстановим онова земеделие, автентичното, което да храни българския народ, а не да изяждаме боклуците второ и трето качество на Западна Европа и къде ли не от целия свят, за да бъдем здрави. Не искаме да направим здравеопазването достъпно и качествено до всеки, но не само онзи, който разполага с 10, 20, 50 хиляди лева да даде за операция, който ги няма, да бере душа. И не на последно място, искаме образованието да го направим за деца, които могат да се реализират, деца, които имат културата, възпитанието, да бъдат ядрото в перспектива на нацията. Тоест, този модел, който предлагаме, гарантира, че всичко това, което предлагаме, ще бъде изпълнено. А как? Споменах го всички българи в парламента. Днес, в ерата на технологиите, на едно място може да се съберем
през телефона, през лаптопа, през компютъра, с електронна платформа, която стои отзад на мултимедийния екран. От всяка точка на света, българите в чужбина, българите в България могат да гласуват и да държат в ръцете си контрола върху цялата власт. Това означава върху законите, които в последните 35 години са лобистки. В интерес не на обществото, на народа, в интерес на някой богаташ, в интерес на чужда държава или организация, но не и на нас като граждани. Да държи в ръцете си главата на министъра, на главния прокурор, на шефовете на регулаторите, онези, които контролират всички банки, мобилни оператори, търговски вериги и всяка година ни ощетяват със спекулативни цени. Това гарантира, този модел, гарантира интереса на всеки един от нас. Този модел гарантира равнопоставеност и значимост, т.е. значимост на гласа на всеки един от нас. Някога Левски е говорил за чиста и свята република. Чиста и свята република може да има само тогава, когато държавата се контролира, се владее от всички български граждани. Защо казвам срещу заплащане? Всяка година в България се крадат 15 милиарда лева. Тези пари аз ги наричам мръсните пари. Както споменах, те убиха първо държавата, взеха ни я, тя не е наша, тя е частна. Било то на Пеевски, на Борисов, утре ще стане на Драган Петкан, ако продължим по същия път. После разруших икономиката, всеки приватизира по един сектор и не допуска никой. Изнасят ни ресурсите, но най-лошото е, пак споменавам, че разрушихме обществото. Разрушихме семейството, разрушихме човека, онова хуманното в него. Пак поради тези мръсни пари. Те са поквара. Затова този модел предлага, щом участваш като гражданин, част от нацията, т.е. част от управлението на държавата, така пише в Конституцията, че цялата власт проистича от народа, т.е. от всеки един от нашите сънародници, и се упражнява от него непосредствено. Т.е. ти можеш да правиш това, което прави депутата, министър. Както на теб му се заплаща, така трябва да бъде заплатено на всеки един български гражданин. Ще дам няколко примера. Всеки един от нашите сънародници е чувал за нашите национални подземни ресурси, национални богатства, така пише в Конституцията. Щетата годишно е над 2 милиарда лева. Ако тези пари влизат в бюджета, за всеки един български гражданин на края на бюджетната година или данъчната година, защото ние сме в момента само вносители, само плащаме, наливаме, както внасяш данъка, така ще получиш и 500 лева. Всеки един български гражданин 500 лева от концесиите. Всеки един български гражданин трябва да има контрол, пълен контрол върху кмета, върху министър и за това да получава пари. За да не може премиера, независимо дали е Борисов или не е Драган Петкан, да вземе под масата 10 милиона за 30 минути, кмета да вземе 50 или 500 хиляди за една поръчка, с която се облагородява уж или се ремонтира общинския път, но той е взел 500 хиляди от нашите пари под масата, като комисионно. Всеки за този контрол един час ще му отнеме да присъства през телефона, да провери плочката, колко струва в офертата, която е заложил, да присъства с още 20 човека, не само на ротационен принцип, да види ядката от асфалта, дали е съгласно офертата 8 см и свинниката да покаже, че онзи е изял 3 см, останали са 5 и затова се е нагънала после магистралата, пътя и така нататък. Затова нещо да ти платят 1200 лева за един час. За да не може никой да откраде от нашите пари народните. Предвидили сме план за конфискация, който вече го знаят всички институции, цяла България, на 50 милиарда лева. Има хора с по 10 милиарда, олигарси. Тези пари не им трябва. Тези пари те само ни така убиват като нация, разрушават ни все още нещо от останалото като държавност. Тези пари са нужни на България и най-важното е да им отнеме средството, с което манипулират. Купуват избори, купуват министри, купуват депутати, купуват и хора, души, аз им казвам купуват души, слагат ги в чували на изборите и ги носят в ЦИК, като неодушевени предмети, както робите едно време.
Затова тези 50 милиарда трябва да бъдат върнати обратно в държавата. Има подробно изготвен от мен план от 200 страници, който стои вече трета година в Народното събрание, при президента Румен Радев, в Министерски съвет, т.е. правителството, беше внесен по времето на Кирил Петков. А преди 3 седмици, преди да ме арестуват, го внесаха в Висшия съдебен съвет. Това е органа, който контролира цялата съдебна система, с искането и най-вече задължението да влезне в концепцията или програмата на всеки един кандидат за главен прокурор. Да, върнаха ми отговор, че за тези 50 милиарда ще ми наложат парична гаранция от 5000 лева. Но аз казах, че света ще се види тесен и за Борисов, и за Пеевски, когато цялата власт премине в ръцете на българските граждани. Тогава за няколко часа знаят се лицата, през които и Борисов, Пеевски, олигарсите държат тези активи по криминален начин заграбени. Те ще бъдат върнати обратно и всеки един български граждан ще получи по 11 000 лева, за да може да продължим напред. Някой ми казва, това е реваншизъм. Не е реваншизъм. Ако не им вземем основното средство за манипулация, няма как, който и да е от тук присъстващите, да тръгне на една писта с един, който е украл 10 милиарда, а ти същевременно разполагаш с месечен доход от 1500 лева. Това е модела, това е от мен. Ще дам думата на другите присъстващи, които са тук до мен. Благодаря, Росен. Казвам се Пенка Борчева. Живяла съм 21 години в Канада. Наскоро се върнахме с моя партньор обратно в България, защото Канада по нищо вече не може да ме привлече в сравнение с условията, които имам като свобода в България. Още извършването си мислех, че бих искала да намеря платформа, партия, организация, сдружение, което да ме позволи да помогна на България и да я видя в равнище, в което други държави биха завидяли. Знам, че този път не е лесен, труден е, но исках да намеря наистина такива хора, които в чистотата на морала и на принципите си на живот и допринасяне за това общество биха спечелили вниманието ми. Така с много проучване се спрях на аз управлявам държавата. Модела, който предлага сега вече сформираната партия, е нещо, което аз виждам като платформа за бъдещи избори. Мисля, че отново казвам, няма да е лесно, но това би могло да се наложи, защото това е единствения начин да децентрализираме държавната власт и властта по места, местните органи. Така че пожелавам на ново сформираната партия успех. Така, Николай Захариев се казва и съм IT специалист и отговарям за техническото подсигуряване на всичко това, за което говорим. Понеже говорим за участие на всички българи, това участие по стария, да го наречем аналогов начин, би се осъществило изключително трудно и изключително тромаво. Затова се налага, ако мога така да се изразя, да използваме новите технологии, които да ни бъдат в помощ, така че всеки един, по всяко едно време, от телефон или компютър, да може да изрази своето мнение, така да го кажа. И се спряхме на тази електронна платформа. Тя е готова платформа, не сме я правили ние, но е с отворен код, което не дава възможността да бъде инсталирана на наш собствен сървър, така че е цяло под наш контрол, никой не може по никакъв начин да манипулира нейната работа. Отвореният код дава гаранция,
че всичко е прозрачно, всеки един, който има необходимата квалификация, може да провери как работи всъщност отвътре на самата платформа. И това, заради което сме се спрели точно на тази платформа, е защото тя не дава тази функционалност и гъвкавост да осъществяваме тези гласувания, т.е. всеки един да може да си изрази мнението чрез нея, като предлага всички варианти за гласуване, както анонимно, т.е. така наречения таен вод, предлага явен вод, т.е. след завършване на гласуването да се види кой как е гласувал. В процеса на гласуване може, както е в случая направена настройката, може да се види за всеки един, за всяка една от опциите колко човека са гласували. Може това нещо да се направи така, че да не се вижда. Т.е. предлага почти всички възможни варианти за гласуване. По принцип, ние за бъдеще най-вероятно ще използваме явното гласуване, което изключва всякакви манипулации. Всеки един, който е гласувал, след обявяването на резултата, може да провери как е отчетен неговия глас. И по този начин всъщност се дава гаранция, че никой по никакъв начин не може да направи някакви манипулации, както в момента сме свидетели с избори, машини и така нататък. Това е в общи линии. За техническата част може много да се говори, но мисля, че към този момент е достатъчно. Благодаря. Здравейте на всички, аз се казвам Симеон Миленков и съм на 25 години. Следвам Росен Миленов по социалните мрежи. Грубо 3 години следя неговите изказвания и политическа и социална дейност. И напълно подкрепям неговият ангажимент към всички нас, който е политическата партия, аз управлявам държавата. И смятам, че това е бъдещето. Бъдещето на демокрацията е всички ние да участваме в нея, всички ние да бъдем ангажирани с това, което се случва в държавата, а не просто да си дадем гласа за една партия на всеки 4 години и да очакваме те да вършат нашето добро. За мен това не е начина. Трябва ние активно да участваме в демокрацията, ако искаме тя да помага на нас и на всички хора. Другото нещо, което исках да кажа, е, че това не е, за мен това не е нещо, така да кажа, което е приятно за гражданите. Това е наша отговорност. Това е отговорност на всички български граждани. Не е лесна задача, но това е бъдещето. И всички ние трябва да бъдем отговорни към това нещо. Всички ние участваме в него и всички ние трябва да положим усилия, за да направим тази държава по начина, по който искаме тя да бъде. Благодаря ви. Аз се казвам Иван Иванов, от Стара Загора съм. Работя в сферата на образованието с специални лица. За пореден път заставам дорослен, както всички вас и както всички, които ще застанем на учредителното събрание. Всичко, което този човек казва, е свързано с въплъщение и на нашето недоволство, на нашите наблюдения ежедневни, как политико-олигархичният модел слиза все по-на ниско ниво, в все по-малки колективи и фирми, които започват да стават всъщност обвързани и манипулирани. Както разбрахте от казаното до сега, ние ще заложим отново на референдумното начало, тъй като ще даде възможност на абсолютно всички да изразят позицията си. Референдума има адски много предимства
от която и посока да бъде разгледан и неговите решения няма как да бъдат, неговия резултата от всяко едно допитване няма как да бъде оспорен, решава се абсолютно всяко напрежение и така хората наистина имат най-силния инструмент в ръцете си. До сега това нещо не можа да се случи. Ние сме помагали на опитите за референдуми до момента, помагали сме на различни инициативи, били сме по протести. Мафията ни мачка. Първото, което могат да направят е да ни обезличат и те по този начин постигат една безвластност. Продължаваме да говорим едно и също, но няма да бъдем чути. Сега, когато вече се организираме и имаме субект, който може да участва наравно с останалите и на избори, и в инициативи, това ще бъде сериозен тласък на това, което всички ние искаме. Повече власт в ръцете на народа. Здравейте от мен, казвам се Делчо Илчев. Казвам се Делчо Илчев, инженер-химик съм. Аз съм от хората, които са пряко заети в сферата на производството и на индустрията. Така, считам, че в България може да бъде развита индустриална държава след тази деиндустриализация, която се случи до този момент. Как може да стане това? На първо място, това може да стане след като природните богатства на България остават в България и не се изнасят към Европейския съюз и към други държави в света. Какво означава това? Това означава, че всичките суровини, когато са в България, производството, продукцията ще бъде много по-конкурентно способна. България има потенциал, не само и човешки потенциал, и индустриален потенциал. И аз считам, че това може да се осъществи, когато всички българи започнат да решават въпросите, които са пряко свързани с тяхното ежедневие, въпроси свързани с обществото и от тук нататък това може да стане по два начина, както казаха преди говорещите. Това е единствения начин е чрез референдуми. Втория начин е чрез платформата, която се вижда на екрана. Аз управлявам, който е изключително интелигентен начин да помогне на всеки един български гражданин да участва в процеса на взимане на решения, които го касаят пряко, имат пряко влияние върху неговото ежедневие и върху неговия живот. Само по този начин България може да бъде една развита индустриална държава с добра икономика, с добра енергетика, което е задължително, за да имаме добра индустриализация. И аз мисля, че когато всеки един българин осъзнае това нещо, разбере какво трябва да направи и защо трябва да го направи, дали чрез платформата, дали чрез референдум, България ще се върне на картата на Европа, както и на света, като една развита индустриална държава, с благоденстващо население, както всички искаме това да бъде и да се осъществи. В крайна сметка аз вярвам в начинанието, считам, че имаме потенциал да го направим и пожелавам успех на всички в това начинание и на партията. Благодаря. Здравейте! Казвам се Лидия Иванова. Да кажа и аз няколко думи от името на по-възрастните хора, т.е. пенсионерите. Хора, сънародници, питайте, интересувайте се, четете. За политическа партия аз управлявам държавата с електронната платформа, която е един своеобразен референдум
Видяхте, че в тази страна, не казвам държава нямаме, в тази страна видяхте, че референдумите не са позволени. А тази електронна платформа е своеобразен начин да изкажете вашето мнение, т.е. да бъдете в парламента, заедно с, няма да се изразявам грубо, заедно с управляващите ни. Желая успех и напред с политическа партия, аз управлявам държавата. Накрая да завърша с моето участие. Дихан Михайлов се казва. Имам сравнително добра опитност в различни посоки, в работата с хора, в бащинството, особено в психологията, в учителството, в артистичния сектор и други разни такива умения и опитности, които искам да ги реализирам, обаче съответно и да положа усилия. За това съм тук. Да положа усилия, за да се покаже как добродетелите, които всъщност представляват положено усилие, те не са само афиш, те могат да се употребяват и трябва да се употребяват, за да завещаем на нашите деца наистина нещо смислено, чисто и мъдро. Така както, надявам се, нашите предци, възрожденци, хора мислители, борци, философи, революционери са се старали. Тоест да превърнем наистина думите в дела. И не да ги превърнем по някакъв мистичен начин, а с работа. С усилена работа, с съблюдаване на базови принципи, които са от древните времена. На справедливост, на мъдрост, на свобода, на мъжество. И да съградим наистина едно общество, което много не си иска да каже, както и нашата партия, която разглеждам повече като братство, защото другото малко навява лоши асоциации от миналото, но за мен, за моя дух, за моята душевност и с тази идея аз тръгвам, това е едно братство, което трябва да се развива по всички закони на братството, на всеотдайността, на солидарността, за което призовавам. Тогава ние можем наистина да се развиваме и нашите деца да се развиват като човеци, а не да оцеляваме. Жалко, защото те и хлебарките оцеляват. Затова смятам категорично, че ние сме тук да дадем нашия личен принос. И както аз смятам, че показвам на децата ми в моя образец за това какво трябва да даде моя личен пример, така и нашата организация, нашето братство ще даде личния пример, поне това може да направи със сигурност. И смятам, че това е гаранция за бъдещото облагородяване и благополучие на всеки един българин, в частност си да си създадем заслужената от нас държава. Благодаря ви. И аз с няколко думи ще завърша. Няма сила, която да спре българските граждани да си върнат държавата. Няма сила, която да спре българите да живеят достойно. А това може да стане с аз управлявам държавата. Искрата жива от вяра в утрешния ден и жар за пътя нов към свобода.